Кожни промени по време на бременността. С напредването на бременността ще забележите промени, засягащи лицето и тялото ви. При някои жени кожата става по-чиста и мека на допир, а при други обратното. По кожата ви може да се образуват повече лунички, бенки и хиперпигментации, така наречените хлоазми. Това е нормално и би трябвало да изчезне след раждането на бебето.